случайно и до днес наричат арфата божествен музикален инструмент, а истински божествена картина е, както видяхте, такава красива жена да изпълнява музикално произведение на арфа. Такава е нашата гостенка днес, красива, талантлива и с уважение към класиката, но и иновативна. Анелия Божинова свири на своята арфа, но освен класика, изпълнява и много модерни парчета и назад-назад Моме Калино, както чуха нашите зрители, както и парчета на Металика, впрочем. За тази магия ще си говорим сега. Заповядай, Ани, седни тук при мен. Много ми е приятно да те видя. На мен също. Благодаря за поканата. Не е случайно в Америка използват арфата за лечение и успокояване на болката на пациенти. Така, наистина. Там има центрове, които се озвучават от звуците под арфа. Те имат лечебна цел, включително болко успокояващ и релаксиращ. Също така се смята, че когато човек напуска земния си път, арфата подпомага по-лесното освобождаване на душата от тялото. О, колко така трогателно и така. Наистина не съвсем нелогично, слушайки те заключение. Много ми се иска да ми кажеш, много често казва, че вие често се намирате между двата свята, между живия и този на хората, които вече не са на тази земя. Какво е усещането, ако изпълняваш тази музика, докато си в това състояние? Трудно е да се определи това състояние, да се каже точно как се стига до там и да се опише чувството, но определено може да се каже, че ръцете на един музикант е съпровод на неговата душа. И абсолютно съм сигурна, че всеки един музикант е имал нужда в някакъв емоционален момент да седне и да излее всичко на неговия инструмент, в част на арфата. Чувството след това се усеща като освободен. Мисля, че най-близкото, което може да се каже. А тези, които го слушат, биха допълнили и извисен. Най-вероятно, да. Усеща се. Определено се усеща от слушателите, когато някой свири от сърцето и от душата си. Много хубаво свириш ти. Впрочем, това е много труден музикален инструмент. Верно. Не разбрах аз, голямата арфа тази, понеже е твоята малка арфа. Така, това е електрическа арфа, да. Голямата арфа е с 47 струни и те се използват всичките при едно произведение. Да, напълно възможно е да се използват абсолютно всички. Както ти каза, тя е с 47 струни и с 7 педала, който всеки един педала на 3 степени. И това си е доста сложно за изпълнение. Говориш така професионално и с такава любов за арфата. Всъщност това е първото ти въжделение, първата ти страст и наистина любов към този инструмент. Става така обаче, че 11 години го оставяш настрани и се отдаваш нещо корено различно, акробатично шоу. Висиш, танцуваш по сгради, качваш се на кокили. Как стана така? Защо остави арфата и накъде зави? Няма точен конкретен отговор защо оставих арфата. Може би бях прекалено малка, не можах да взема решение за себе си какво точно искам да правя. Но тогава казах пък, че никога няма да се занимавам повече с музика. През това време обаче, както ти каза, наистина са 11 години. През това време, но пък намерих други мои страсти. Наистина ходенето на кокили. Искам да кажа тук, че в момента съм в единствената по рода си трупа в целия свят, която е на фирма Добрева, Канетик се казва, въздушна акробатика. Това също е нещо много трудно, много сложно. И след това пък се завърнах обратно ме зави за духа вятъра. Така е, да. Аз познавам много добре Сирма Добрева. Била ни е наш гост. Надявам се да ни бъде отново. Наистина впечатляващо шоуто, което прави така, тя. Така, много е трудно. Били сме в Египет, също така бяхме в Макао. Страхотно е просто и е много трудно. Наистина много трудно. Всичко друго може да се научи, но това е много трудно, тъй като физически и психически е трудно. Всички от трупата са акробати, само аз не съм акробат. И за мен беше изключително сложно. Аз трябваше да започна да уча съвсем елементарни неща, нещо, което другите са го учили последните години или цял живот. Аз не знам нищо. И то просто трябваше да почна да се учи как се прави стойка, кое е предно салто, кое е задно салто. Това е трудно. А психическия момент е, когато излезеш около 100 метра висока сграда, трябва да прескочиш прага и да се пуснеш надолу. Искаш, не искаш, трябва да погледнеш. Това е психическия момент, който трябва да се прескочи. И сега обаче пак като че ли се между двата свята, този на акробатиката и този на музиката.
Знам аз, че музика се пише специално за арфа. Не всяко произведение може да бъде свирено на арфа. Така ли е? Така е. Не всичко може да се свири на арфа. Това специално, което да се композира специално за арфа, може да се каже, че е било преди години, тъй като арфата е класическа, голяма и се е свирила естествено класическа музика. Повечето композитори са правили грешката, че са сядали да пишат все едно за пиано. Това са тотално различни инструмента, всеки със своите специфики. И, нали, в последствие на време вече се е разбрало, че няма как да нещо, което е за пиано, да се изсвири на арфа. На днешна дата, как да го кажа по-лесно, да го разберат зрителите, ако няма много смяна на диези и бемоли, няма абсолютно никакъв проблем да се изсвири нещо и на арфа. За теб, която е толкова лесно, изглежда лесно, но вероятно е много трудно и отнема много години. Знам, че ти си взимала и много частни уроци и така много време, от времето си се посветила на този инструмент. Как обаче реши така Металика и Назад-назад Моме Калино? Още в ранна детска възраст всъщност, моето семейство е породило у мен на родолюбие. Аз съм израсна с българската култура, харесвам много българската народна музика. И когато вече с времето минах през класическата школа и придобих малко повече самочувствие за себе си, започнах да експериментирам. Винаги ми е харесвало и съм стремяла да бъда по-различна. Така започнах да опитвам различни стилове, народна музика. Аз също така харесвам рок музика, Рамштайн, Металика. Така че се опитах. Това вече се получи много добре. Знам, че има още едно изпълнение, което си ни подготвила. Какво е то? То е Алелуя. Не е толкова, също толкова известно произведение, което също много се харесва на хората, тъй като те харесват разпознаваемата музика. И сега с наближаването на Коледа, съвсем подходящо изпълнение ще чуят нашите зрители. Не знам дали знаеш, Алелуя на еврейски означава хвалете Бога. Така че в неговото сияние нека да бъдем винаги всички хора да са здрави, да ни избави от тази беда, наречена коронавирус, и да бъдем в магията на музиката и винаги да се усещаме извисени от нея. Заповядай. Благодаря ти. Великолепна си.